И непрекъснато вдъхновява. Вдъхновява да сбъдваме мечтите. Искам да поканим на сцената доктор Мели Шустри. Нали знаете? Мога да говоря, обаче в този случай ми е много трудно да говоря. Искам да благодаря на всички ви за това, че ме каните да работя с вас през цялото време. И да благодаря на този чудесен екип. Не съм сигурна дали на тях ми харесваш. Но бих искал да споделя нещо с вас. Когато бях дете, прекарах доста време да се представям, че печеля Оскар. Радвам, че не бях достатъчно конкретна. Защото тази награда е 100 пъти по-добра от Оскар. И сега ще свърша с 3 думи. Обичам да се. Искам да поканя на сцената още веднъж Няко Николов, който специално да поздрави Менис по случай получаването на тази наистина голяма награда за цялостен принос. Аплодисменти за Няко!